Какво става, хора? Аз съм Слаги БГ и днес ще играем Minecraft Survival номер 2. Пак съм на версия 1.7.2. Ще си продължа света, който си започнах. Сега по-бързо ще се зареди, както видяхте. Тук е нощ и май си бях спрял зомбитата, които си газ зомбите, ще ги направя на изи, за да... Лар! Гати бързото ги наредиш. Зомбите. Ай, да го... Запукал ми, да мръша къща. Ари, бъдете малко по-отделни, не. Тук няма никой. Ари, едно за едно. Бой. Ох. Мисля, че храната му се изпече. Да, и сега искам да ви покажа как... Така да кажа. Направо около мен почти да няма зомбита, казвам почти. Ето се ще видите, ето се ще започна и около мен няма да имам зомбита, така. Защото ето, в този кръг, около този кръг има факли. И така, зомбитата ще бъдат по-далечко от мене. Правите тук, момчета. Нали ги направих толкова кръг, гати още момчета. Ох, извините за това. Така че ме бъгва. Трето зомби. Оле, трето е малко лошо. Много лошо. XP има много, но това е лошо. Махи се, бебе. Оле. Ще взема урубнича за сега. Ще си мана. Това е факта. Ето ще си изкопаме и цял каблстон. Сега ще ме искаш. Чето си видя на кой ниво съм. Ще ви кажа... Да, съм се вече. Аре, това кажа за да вземе към фък. Аре, храната си ми е готова. Ще се го взема. Ще наям бързо. Как ме видял, това ме бие, Ларе. Бой. Ще умреш. Не, няма да мра съм. Добре, няма да умра толкова лесно. Енчантно тук. Кеф. Какво правите, хора? Паяци. Лоши паяци. Такъв кодан да кръпи. Бой. Ули, докато скача. Макса, Мриста ми. Има една пражинка от две. Трябва да ми 3 за лък. Кто ме гледа?
Впрещи. Ох, 3, 4. Добре, сега мога вече и лък си направя само хлябство. Но все пак няма да ми бъде излишие. Така ще правих. Добре, лък имаме. Не си нямам така си изчислявам на къде другади. Искам. Ела слънце. Аз вече може да потръгна леко. Това зомби ме видя. Ще го убия така бързо и крипъра ме видя. Крипър огромно до някъде ще бъде хубаво само. Защото ще майто ми... Буй! Оле! Аз рискувах да му пръсна този крипър. Края нищо не ми даде. Мри бе, зомбио. Бой на зомбито. Бой бе. Ако правиш това, бой, така. Се взема и... Добре, не, тук не ми трати, застаняме да си ги взема. Но съм казал, че ми трябват... онзи лък. Нека първо да му види. Бой! Хора! Няма смисъл. Извинете за това, просто... сега. Нямаше бъниха, просто съм спомням да се загълда. Бой! Тук беше по-добре. Сега ще му взема. Хора, аз смятам да се върна. Хора, ето ме, върнах се. Не вдигна. Ето защо тук има това. Убихте без някакви... Пора хора, ще се наям с това. Ще тръгна по-бързичко да бягам. Тук няма нещо ценно и проверявам съм да идвам. Това заболя. Не, аз искам вече тук да си оцелявам с камъни. И хора, връщам се след маничко. Хора, върнах се 2 часа. 2 часа. Преди 2 часа започнах това видео. Сега си го продължавам. Баща ми се прибра и трябваше да му помагам. Пак излезнем да. Това обаче е друг въпрос. После пък майка ми звъня, после трябваше да звънкам на един приятел, който трябва да пита тяхните трябваше. Не звъня преди 5 часа, защото ще вече пита тяхните дали мога да спи в нас. Дали го направих, никой не знае, но... Мисля, че все още снимам, ако не се лъжа, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119,
И махи се, бе. Мизерни. Чакайте, ако намеря диаманти, това е нещо много бързо. Нещо. Да на мишката. Ето, пак го направи това номер. О, малко сме... Сега пък сме горе на някакъв снежен байом. Топки да си набира малко. Ест! Най-после се измъкнахме от този байом. Сега ако намерим... Сега но намерим се от се някакво, няма да се... Давай, ако си покажа. Уй! На супер малко сърца съм. Ще се нахрана. Кошки. Още повече храна, супер. И ранг, и левел ще си вдигам и всичко. Вау, този първи го разбирам, че може. Овце! Yes! Аз съм хора, ако кажете, че аз не съм. Просто хора, значи не се чудете, но днес заснех просто уникално много видеа. Поради една причина. Цял ден съм в нас и нямам какво да правя. И смятам дори още видеа да заснимам. За да... Поне после времето ще от толкова много време не си качва. Преди да си го задали този въпрос, аз ще отговоря. Абе, хора, вие наред ли сте? Аз днес съм качил 3 видеа. И ще качвам още днеска. И вие ме питате защо не си качвал толкова много време. На мен хора... Не го приемайте лично, но на мен ми се уморява устата да приказвам. Да, си малко си починах, преди да се започнах това видео, абсолютно почивка му ударих. Само сега един час си почивах, да. И пак започва снежния байом. Ето. Уоу. Няма ми трябва тухлички, така че... Хора, аз може обаче да видя колко големо ми е. Първи ще ида там. И може да спирам. Видеото. Много дълго. Пак ще ми стане 15 минути, но... Последните ми видеа са толкова. В принцип, аз в началото казах, че снимам по 5-6 минутни видеа. Не знам, просто много се унесох, много и... Това трябва да кажа, това трябва да кажа и... Да. Който си клипове в моите абонати гледате видеа, да, много добре знаят какво ми е. И хора, смятам това да бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал, ако е така, дайте му палец нагоре, също така може да се абонирате за мен и до скоро.